снимам. Аз съм брадясал, това в първия ми влогърски клип да съм брадясал така един нормален. Чай са. Те се събират почитатели. Здравейте! Ние сме нови. Ние сме нови влогъри. Трябва си малко. Това ще го изрежем, тук ще го изрежем. Чай сега, виж, те правят буша дела, ще кажа, че съм дебел. Абе, дай сега да говорим за днешната тема. Чакай първо. Здравейте, ние сме нови влогъри в YouTube. Българските YouTube влогъри. Малко съм влизам. Да. Ние сме първите и последните влогъри в YouTube даже. Да, какво ще направим сега? Накараха и да си направим влог и си правим. Важно е да отчетем, че сме влогъри, защото това е много яко за да събереш последователи. Нормално, първото клипчето не е малко смотано, но... Еми да, нямаме реплики. Току-що влизаме в бизнеса. На ковика, чакай за нас сега. това не е хоби, това е бизнес. Всичко е бизнес. Първо искам да кажа, че това е бизнес. И второ, онако прави. Кама повтаря, ма ти не ми говори за оная, това сменим човек, тук няма други. Ти къде че прави бизнес, това не е първото, второто Тук ми няма други човек, ние трябва да ги мачкаме всичките. Това няма оная от третата, четвърта. Много жега. Да. Този пи яко нацепи ба. Бача, аз те я правя гуша, радно ще кажа, че съм Ама дебел. не, откакто се почнем да направим, ето, първото ни влогърско клипче ми стана жега вече. И аз. Това е сигурно предсценична треска. Не, нещо да. Като знам, че ма гледат. 2 минути това. Много пари лап на това, бе, дай. Нещо ки плочки. О, видях ли. Те, аз сега толкова са, това ще не е първото клипчето прави. Защото първото ни клипче да има 100 гледания и второ да има поне още 100, не така за общо едно клипче да има 50. Важното е да нагледа Меси. Кой ще мислиш? Ба, само те ни съжат главите между другото. Бах такива ръки, човек, това си са. Ба, това ти ли си? Батя, твоята ръка е като... Ма не съм си измил зъбите, човек. Аз се чуя какво ми са потна Бача камерата. Нямам педна. И какво е това? Аз съм на ком. Ба, само марежиш, ай с тя толкова вече. Що? И как, край? Край. Кажи на 3. Ай. Той между другото е голям фен на Значи Стамбини. може да ни хареса. Стамбиня, коя гледа. Значи може да ни Той иска харесате се, Чакай, трябваше да кажем финалните реплики. Айде, че вече 2 минути във Фейсбук двама олигофрени официално. Ники Смутаняка и Симеон Типича. Аз не се казвам Ники, бъркат се. Това име не е почтено. В Twitter, в Google+, в abv.bg може да ни пишете явно имейлчета, това. Какъв ти беше адреса на отец Климент? Черно море 18. 088. Супер. Търси си гадже между другото. Ако може да я сбрадай мустаци. И да прилича повече Стамбини. Ай край, че няма място в телефона.